Джесика. Мария? Намасте. Чакай да се поздравя. Намасте! Здравей! Добре съм. Сега Като стана... те гледам, май си жадна. Да, жадна съм. Може да ми направиш... Няма проблем, няма проблем. Знаеш какво? Да. Аз ще си гледам на телефончето. Добре. Тук е слагам на вода. Браво, няма да се бавя. Само... Мария! Да. Ти имаш питката. Сложих вече вътре. Какво му да ти слагам бе? Стига да е. Добре. Старавал. Пиял. Харесвам и ще го пия целия. Джесика, какво стана с мен? Мария! Тук ли си? Мария, ти ли си? Хлебе, как ме изплаши. Мария, Да. ти ли си? Кой може да е? Ама кой ти причини това? Джесика. Ама тя, Джесика, какво в момента? Къде е? Не знам. Добре, аз ще я чакам тук и направо ще я ударя един шамар. Нека и да я изчакаме на Джесика. Джеси, намасте, братко. Какво те води тук? До ведената. Що е причин това? Я по-бързо говори. Тя не беше така, когато аз дошъх. Първо, тук виждам някои рецепти. Ето и как си го направя. Малко сол. Пи ти сега. Не. Ще се отровиш ли? Не, капките са за носа ми, а сол сготвихме заедно с нея. Тя не ми каза, че са сготвили. Не знам, тя припадна, как може да запомни нещо. Сега аз ще ти припомня. Ти ми удариш. Да, аз съм брат, не го забравя. Припомни ли си? Да, припомних си. Какво? Вън от дома ми. Това не е твой дом. Я бързо не ми се обяснявай. Как се бе? Бързо! Не се обяснявай. Ти ли си долна? Чао, ще съжалявате си. Да не го казвам тая дума. Джеси? Джесика? Извинявам се, че така те ударих и че те изгоних от дома ми. Ще ми простиш ли, моля те? Да, разбира се, се вибра. Сестра, как е? Добре, отиваш да се измиеш, аз ще говоря с Джесика. И ще се скарам, разбира се. Мария? Да.
И искаш ли да си отмъстиш за нея? Да. За губенячка. Добре, ще звънна на най-добрия си приятел. Къде имате? Ето го. Той е Александър и ще ти помогне малкичко. И да. Александър, добре. Александър, вкъщи ли си? Да, вкъщи си, добре. Искам да дойдеш до втория етаж в нашата къща. И тук нещо се е случило с Мария и с Джесика и ще помогнеш на Мария да си отмъсти. Да, добре, айде чао. Мария, той идва и ще ти помогне да се отмъстиш. И виж как ме е отровила. Взела е моето шишенце с вода. Сложила е малко вода. Да, знам. Ето така ти е направила и ето така. Не. Стига, ще го пия сега това нещо. Айде пак да не се отровиш с капките. Аз ще го отровя с ето това малко шишенце. Свой път това не е ли за мишките отрова? Това е за мишките, ти Искам да си. да ga отдепат. Тя с мен ще се занимава. Добре, Сега ще види какво се крие зад лицето на Мария. Сега ще ga оттепа за винаги. Ето го и Александър идва, отивам да го посрещна. Добре, аз ще те чакам тук с отровата. Александър Блес. Намасте. Намасте, Маристе. Намасте. Какво става? Искам да си обместя за Джесика. Какво ти е сторила? Тя направи да припадам, човек. Какво ти стори? Много гадно нещо. Вижте си това малко шишенце. Да. За какво е това? Това не ли за мишки? Да, виж го. Можете да ти стане. Ще напръскам водата на Мария с нея. И тя ще умре за винаги. Пада ми слушалката. Здравейте. Намасте. Намасте. Можете къде ми е слушалката? Бях с слушалки. Не, ето. Може би е пана в другата стая. Да. Чао! Чао. Добре, не чувам. Сега ти отива да я донесеш при мене, а ще направя нещо за приемане. Ще сложа това нещо вътре в приемането и ще го отровим. Отивай, бе. Добре, отивам. Айде, Аз ще ти се приготвя. приготвяй. Добре. Прави отровът хора. Опа, изпахнал. Слагаме още вода. Още така. Слагаме сол, за да умре. Така. Слагаме и още един продукт. Той е куркума. И ще умре за винаги. Взимам една щипка куркума. Ето така. Ето така слагам вътре. Още една щипка. И още една. 3 щипки. Тя се мисли, че аз направя цялата. Ето така. Айде, Джесика, трябва да добре, Мария. Говорих с приятелката ми. Здравей, може да ми направиш нещо, за да пиеш, защото... Да, тук ще аз си направих чай. Опа, падна нещо. Аз си направих чай и се сложих карти в носа. Ето, дано да ти е сладко. Добре.
Мария. Ха-ха.